малко на шега в 52-та минута. Върджил Мисиджан прави резултата 0-4. Той е оставен прекалено дълго време сам в наказателното поле. Мисиджан и за него не бе трудно да стигне до този гол. Ето вижте колко време имаше Мисиджан да овладее топката, след това да се нагласи, да се намери пространство, откъдето да стреля. Какви шансове, разбира се, за Йордан Господинов в тази ситуация. Резултатът вече е 0-4. Чувате публиката на Локомотив Пловдив, която въпреки този резултат не спира с подкрепата за своите любимци. Тук безнила на Върджил Мисиджан да поеме топката и след това да я шутира. Влиза Стоян навътре. Прекрасен гол на Върджил Мисиджан. 4-0 за Лудогорец срещу Локомотив Пловдив. Всичко вече е ясно. В началните минути на второто полувреме Лудогорец допълнително обесърчи съперника си. Остро влизане в краката на Христо Златински. Не знам дали за Георги Дерменджиев не е по-добре да захрани и други свои основни състезатели, какъвто е Христо Златински. Картон в ръката на Георги Йорданов, за това друго влизане в ръката на Христо Златински. Камерата следи Ангел Грънчов, който с красноречиви реакции опитва да обясни на рефера, че не е прав. Да видим ситуацията. Нарушението не е на Ангел Грънчов, а на Ванчо Траянов. Абсолютно заслужен жълт картон. С бутоните напред Ванчо Траянов атакува Христо Златински. Не знам само защо Ангел Грънчов е толкова недоволен от решението на съдията. То бе абсолютно правилно. На Александър Василев и на него му дойде самочувствието. Ешпиньо, Златински. Футболистът на Локомотив Пловдив се строполи на тревата, затова и топката беше изкарана. Може би трябва да видим пострадалия футболист край страничната линия. Това е Здравко Илиев. Дали настъпи на криво той? Справя се на крака и ще се върне на терена. Потвърждение за жълтия картон на Ангел Грънчов. Футболистите на Лудогорец. Арисе. Така отляво за шампионите. Ешпиньо. Мантуа. Има нужда Теро Мантуа от повече мачове да натрупа самочувствие, да върне формата, която показваше в предните сезони в Лудогорец. Козмо Моци. Към Василев. Нарушение за жълт картон. Нарушение за жълт картон на Здравко Илиев и той вече е в ръката на Георги Йорданов. Може би поизпусна малко нервите си тук Здравко Илиев, за да извърши този фаул. Здравко Илиев ще бъде заменен в този момент. Точно след получаването на жълтия картон. Вместо него в игра Георги Вълчев. Доста по-офанзивно и трябва да изглежда сега Локомотив Пловдив с влизането на Георги Вълчев за сметка на Здравко Илиев. Георги Вълчев смени доста отбори. Чавдар, Етрополе, Светкавица, Нефтохимик, Любимец. Опит
опит за бърза атака на Локомотив Пловдив. Иван Чворович. Високо вдигнат флаг. Вандерсон се оказа зад последния в защитата на Локомотив Пловдив. Ивайло Димитров. Карагерен с едно докосване, тръгна двойно с Дани Кики. Има нарушение срещу него, въпреки недоволството на Александър Василев. Няма нужда от подобни реакции. Георги Йорданов бърка в джобчето си, за да покаже жълт картон на Александър Василев. Толкова за нарушението според мен, колкото заради репликите по адрес на главния съдия. Абсолютно излишни в подобна ситуация. При отсъден вече фаул. Интересното е, че заваляха картоните през второто по време. Вече 3 при резултат 0-4. От това трябва да се предпазват българските футболисти. В общи линии преди един решен двубой да се получават ненужни картони, които в последствие ще натежат със сигурност. Сега пък фаул на Дани Кики срещу Василев. И тук можехме да видим картон. Опитват се футболистите на Локомотив Пловдив с по-груби влизания да респектират съперник. Вече обаче е прекалено късно, след като черно-белите изостават с 4 гола. Карагерен добре се измъква, има нарушение срещу него. Много се накъса мача през второто полувреме. Фабио Ешпиньо не от футболистите, които обичат да влизат в пререкания. Хубаво пусна топката Карагерен, усети, че го изпуска Ешпиньо, помогна си с ръка и повали на тревата, влезли като резерва футболист за Локомотив Пловдив. Отново Карагерен, доста активен. Димитров. Олдованов към Грънчов. Подаване на Ангел Грънчов. Постепенна атака на домакините. Много добре се прегрупираха, обаче футболистите на Лудогорец. Виждате, че няма никакви свободни пространства в отбраната на зелените. Затова играчите на Неделчо Матушев са принудени да върнат далеч назад и да преминат към постепенно нападение. Златински отне тази топка. Не се получи опита с едно докосване да бъде изведен на Мисиджан. Пък чисто е действо от Теро Мантула. Ама засара в тази ситуация не. Дигат в крайна сметка е флага към Кишада. Интересно положение. В първи момент останах с впечатлението, че Кишада не е в засада и мисля, че повторението ни убеждава в това. Една от малкото грешки на съдийската бригада в днешния двубой, но тук трябва да кажем, че засада на Кишада нямаше. Близко бе до това Кишада да вкара хеттрик. Без спрян обаче от Милена Рабаджиев. Един час игра. Локомотив Пловдив, Лудогорец 0-4. 2 гола на Кишада и по едно попадение на Вандерсон и Върджил Мисиджан. Припомням ви, може да гласувате в сайта ни agrupa.news7.bg за играч на този двубой. Определено Кишада е един от основните претенденти за този приз. Към 85-та минута ще събираме вашите гласове, след което ще обявим и избора ви за най-добър футболист. Негативната статистика за Локомотив Пловдив в мачовете срещу Лудогорец се затвърждава. От 8 мача на ниво А група само един успех за смърфовете, 2 равенства и 5 победи за Лудогорец. Днешен успех на разградчани и позволи да имат 6 победи срещу днешния опонент. Постепенна атака на Локомотив Пловдив, удар от дистанция, много неточен, не се наложи дори на Иван Чворович да показва своя рефлекс.
Траянов. И той смени доста отбори в А група, премина през Черноморец, Миньор Перник. Беше част от един много по-силен Локомотив. Но с опита си може да помогне на своите по-млади съотборници. Минути до края на редовното време. Чолович. Мантула сега е масата. Далее Пао тук е в положение на засада. Маркирана от тъчърките от далечната страна. Милен Арабаджиев. Вижте повторение на ситуацията. Пао бе поне метър зад отбраната на Локомотив Пловдив. Ангул с глава. Димитров за Локомотив Пловдив. Това е в центъра на терена, където обаче топката бе загубена от Банчо Траянов. Ешпин. Моци. Помня ви, че в сряда 20 часа и 30 минути може да наблюдавате за Суперкупата на България по футбол между Лудогорец и Ботев Пловдив, двубой, който ще се играе на стадиона в град Бургас. Един час преди началото на срещата ще започне и нашето коментарно студио. Че в сряда вечер отново доста изненади в ефира на TV7. В 76-та минута Локомотив Пловдив Лудогорец 0-4. Беше накъсана играта през второто по време. Може би 3 минути ще е добавеното време, назначено от главния съдия Георги Йорданов, но да видим. Атака на Лудогорец. Авантаж пуска арбитъра. Много правилно. Тази атака на Лудогорец е опасна. Няма засада. Няма как да се стигне до удар към вратата на Йордан Господинов. Нарушение в атака. Горящия от желание да се докаже с екипа на Лудогорец. Василев извърши този фол срещу Якимов, който застана добре с тяло. Спечели си по-добра позиция. Нямаше какво друго да направи Александър Василев, освен да извърши това нарушение. Йордан Господинов бърза да поднови играта. Сили поне за почетен гол черно-белите. Това е въпроса. Иначе всичко в мача отдавна е ясно. Още в началото на второто полувреме. Защо не и в края на първото, когато Вандерсон вкара третия гол за Лудогорец. Брайан Ангуло. Личи се, че Брайан Ангуло е добър научен футболист. Да, как да застава, а сега се контузи, без да има съперник около него. Май става въпрос за разтежение. Много неприятно. Дани Кики. Много джентълменски изкарва топката в тъп, за да може Брайан Ангул да получи медицинска помощ. Поздравления, аплодисменти за Дани Кики. Но ситуацията на Брайан Ангул не изглежда никак добра. Къде получи травмата, ще се опитаме да ви информираме своевременно. Дали не става дума за някакво скъсване. Сам се стополи на тревата, без да има контакт с съпротивников футболист Брайан Ангуло. Сега се налага медицинския щаб на Лудогорец да влиза на терена. Приятен момент за Лудогорец. Говорихме, че на Ангуло му трябват минути. Тук е ситуацията, в която Ангуло получи своята травма. Справи се сега Ангуло. Но за съжаление положението
Името му не е никак розово. Ще бъде подновена с странично хвърляне в полза на Лудогорец. Сега зелените ще върнат топката във владение на Локомотив Пловдив. А зрителите на 37 избраха за играч на матча Жуниор Кишада. Логично след двете попадения, които Кишада вкара още в началото на срещата, дали тон за убедителната победа на Лудогорец. Кишада бе избран от вас за играч на този двубой. Лудогорец ще доиграе матча с 10 души в намален състав, след като Бран Ангуло получи контузия и напусна принудително терена. Георги Дерменджиев вече извършил и трите си смени. Ангуло се появи като резерва, Дания Бало също. Слав Петров и той влезе на смяна, така че Лудогорец ще доиграе матча в намален състав. Това едва ли има някакво значение, с оглед на факта, че срещата е решена. Сега топката бе изчистена толкова високо, че прехвърли дори трибуните на стадиона в парк Лоута. Сега ще разберем колко ще бъде и добавеното време. 4 минути. Това е табелката в ръцете. Помощник съдията. 4 минути до края на двобоя, който със сигурност ще бъде спечелен от шампиона на България Лудогорец. Мантула печели въздушния двубой. Сега възможност за Локомотив Пловдив и гол. 4-1 Локомотив Пловдив в крайна сметка стигна до почетно попадение в добавеното време. Бирсент Карагерен е автор на този гол в 91-та минута. Бе добро избиването на Чорович след този, можем да кажем, много далечен удар. Можем да търсим тук вина в вратаря на Лудогорец след удара, който отправи Александър Якимов. Чорович трябваше по-добре да избие тази топка. Айтен в тази ситуация най-бърз бе Карагерен, който вкарва за 1-4. Отново футболист на Лудогорец има на земята. Да се наложи обаче влизането на медицинския щаб на Лудогорец. Грешка сега и на Александър Василев. Доста енергия хвърли младия футболист в днешния матч. Може би му понатежаха и краката в края на този двубой, за да се стигне до такава грешка. Якимов. Неточен пас за Маланов. Емоции. Кишада. Задържа топката между трима Кишада и успява да се измъкне. Продължава Кишада да бъде. Бало искаше подаване. Пита Кишада в крайна сметка да търси Фандерсон неуспешно. Сега пък Апела ни се отнема. Ни се между трима, четирима в черно-бяло и той успя да задържи топката. Подаване към Дания Бао. Той търси Кишада в наказателното поле. Кишада стига до топката. Пиква Кишада. Центриране неуспешно. Апао. Доста лекичко преминава футболиста на Лудогорец между съперниците. Сега чиш шпагат на Якимов. Кики. Към Маламов. Карагерен. И тук ще има нарушение. Може да бъде отсъден и жълт картон за този фаул.
Локомотив Пловдив получава още една добра възможност да вкара долу вратата на Лудогорец. Кики заучено положение, внимаваше обаче Кишадай, попречи на Маламов да отправи удар. Вероятно след подновяването на играта ще чуваме и последния съдийски сигнал на тази среща. Локомотив Пловдив Лудогорец, резултат 1-4. Как се разви двубоя? Кишада откри за гостите в 12-та минута. Отново той бе точен в 19-та за 0-2. Фандерсон се разби за 0-3 в 33-та минута. Мисиджан в 52-та направи предината на гостите на 0-4. Почетното поведение за Локомотив Пловдив пък вкара Бирцент Карагерен в добавеното време на тази среща. Това е всичко от този двой в парка Лаута. След кратка пауза обаче се връщаме тук, за да видим и първите отзиви след края на този двубой.